Минахме и през щанда на издателство Жене 45, където ни посрещна усмихнатата Милена Ташева, за да ни покаже няколко от заглавията, които са изключително подходящи за коледен подарък. Изложително на окончателна редакция на български хроники, които са събрани 4-те книги в 2 тома, които са изключително библиофилски. Оформлението е страхотно на художника Христо Дочев. Това наистина е окончателна редакция. Не са просто самите книги събрани с нова подвързия. Стефан Занев е работил по тях. Всеки от томовете тиража е ограничен и всеки от томовете има автограф. Просто са дьорто за свята библиотека. Малката божана в нощта на чудесата излезе в началото на 2012 година. Отличена е с наградата Христо Гиеданов за детска книга. Тя е посветена на малката внучка на госпожа Апостолова, създателката на Жене 45 и е илюстрирана от художника Костадин Костадинов. Става дума за едни нощни приключения на малката божана. И съдя за панаира с пръст можем да изненадаме децата, които вече се е харесали с малката божана в деня на покупците. И също много, много красиво издание, отново на същия художник. Може ли да ми обясниш заглавието? За деня на боклуците ли? Ами, тято пише тук на авантитула. След като завърших малката пожарна в нощта на чудесата, внучката ми изведнъж настоятелно отсече: бабо, аз пък искам следващата приказка да бъде малката пожарна в деня на боклуците. Тук става дума за малката пожарна, която отива на разходка и започва да задава въпроси за различните боклуци, които се появяват в третята. И баба и съответно тук една истинска писателка измисля приказка за всяко боклуче, които са поучителни, забавни. Въобще е приказки, които всяка баба измисля за внучето си. Лулу е детска книжка за възрастни на Петя Кудева. Вътре има малки стихчета, които са за различни неща от живота и от приключенията на Лулу, която е едно малко момиченце с размери на хвоста, което живее в главата на Петя. Илюстрациите са на Ромина Беневенти, една италианка, с която Петя се запознава по интернет и заедно правят тази страшно успешна книжка. Тя е наистина... Мое наблюдение и малки и големи се радват страшно много на Лулу и на нейните приключения и е предпочитана за подаръци.